Здравейте на всички. Извинявам се, че не съм качвал близо 3 месеца. Просто напълно бях забравил, че имам YouTube канал и че това нещо съществува. Завръщаме се с Stumble Guys. Все пак с това стартирахме. Има един лек проблем, смисъл. То не е нищо особено. Нали, този клип ще е малко така информативен. Защо не снимах чак толкова, защо не снимах дълго време? И бях забравил, че имам YouTube канал и плюс това се концентрирах на това да завърша с по-висок успех и такива работи, понеже тази година беше важна за мен. Трябваше да се местя в друго училище, смисъл не че трябваше, но просто го исках. И просто вече може би това е прекалено шумно, трябва да си намаля звука на играта. Вече може би няма да снимам с добре музиката. Така, вече може би няма да снимам с приятели и просто наказателят, нали, върнете се на последното видео, което съм качил. Там играх с наказателя и НЗКак. Наказателят е просто едно момче от моя клас. Сега няма го питам там нещо си, дали мога да говоря за него и такива работи, защото боли ме кур като цяло. Той него не му дреме, смисъл аз имам 6 абоната, стегнете се. Някакво такова, това момче се казва Дани, с него си бяхме много приятели. И започнах да снимам с него, просто е така набавка, нещо е така, да има какво качвам в YouTube, да видя колко абоната ще събера за 3 клипа буквално имам. С него буквално имам около 7-8 клипа снимани, само че днес са качени, няма и да ги качвам. Той отиде в Левски, аз се записах в Марахан. НЗКак, той още е детенце, той е на 10 годинки и може би с него ще снимам примерно през лятната ваканция, когато съм си тук в града, понеже аз не съм в София и наказателя също не е в София, в смисъл само че той ще остане там. Просто исках да изясня, че вече ще снимам напълно сам, защото откъде за Бога се играха евент? Просто пътищата ни се разделиха с него. Така, нека малко поразцъкаме. Това беше нещо важно, което исках да кажа на всички мои 6 абоната, които много благодаря. Не съм очаквал, че ще имам толкова много абонати. Ако искате, ще направя giveaway след 8000 абоната. Не, че и след 10 години ще имам толкова, ама знаете как е. Ще се опитам да си включа коментарите. Аз мисля, че са включени, но не съм много сигурен. Ако не са ми включени коментарите, ще ги включа. За да ми пишете дали искате да разкажа малко за себе си, някакви такива работи, на колко години съм, как се казвам, къде живея, къща, егене, какво ти искате, бе? Телефон номер. Знаете, брат мазничка. Ще ми е малко тъпичко, че вече ще снимам само, че нали вече няма се виждаме чак толкова често с наказателя.
май му спестих името, но не съм сигурен дали не му го казах. Казва се Дани. Ето на това, заедно с него му викахме Светата Троица. Пича е много пич. Надявам се той да гледа това видео и да знае, че му е тъпо, че вече няма да снимам с него. Впрочем, 4 часа сутринта е и аз си викам, че ще снимам клип. Сигурно сега ще снимам 5 клипа и ще ги кача в един същи ден, за да наваксам всичко, което не съм качвал, и ще спра снимам за 5 минути и после пак ще снимам, ако искате. Нали, пак казвам, ще чакам коментари. Сигурен съм, че НЗКак ще пише пръв. Той ми е един от първите абонати, да не кажа и първи. Докато наказателя не знам дали изобщо... дали изобщо... Мал е. Докато наказателя не знам дали изобщо се е абонирал за мен. Ако се абонира, това със сигурност ще му излезне и ще му стане тъпо, че на мен е тъпо. Лесно е да си тъп. Мисля, че току-що бих. Майче взех корон. Не съм. И много ви благодаря за тези 6 абоната. Надявам се след тези 5 клипа, които ще кача днес, да станат 5 абоната ли казах? 6 абоната, да станат 7 абоната. Ще правя giveaway на чорапи от CVA. Ще имам фен среща на 10 абоната, ако съберат толкова. В смисъл, това те гледат 10 човека, сигурно е тъпичко някакво такова. Казваш си, аз имам YouTube канал, аз имам 10 абоната, но това е тъпичко. Защо съм с този Basic Skin? Ами всички, които имам, не ме кефят, или поне така помня, не съм влизал от играта в играта от последният ми клип, защото нали, пак казвам, гледах да такова. Малко губа си мисълта. Да, този канал е Family Friendly. Леле, колко съм добър. Леле, много съм добър. Леле, това не знам как си ми дал. Тук що се прецаках. И майче загубих. Не, спечелихме заради мен. Така. Ако... Нали, все пак пишете в коментарите. Извинявам се, че този клип ще бъде кратък, просто мързи ме правя повече игри. След 10 минути сигурно пак ще направя клип, така че нали, ще чакам коментари от сорта, примерно от кой град си, откъде си, какво е CVA. Коментари от сорта какво е ТКЗС. Примерно какво знаеш по история за 3-ти клас. Благодаря, че ми слушахте простотите. Това ще бъде от мен. Лека. Бълъци.